Стартиращи в планинското бягане по трасе Кумата, 12 км очакват участниците в това планинско бягане. Да им пожелаем успех в осмото издание на Витоша. Те спойна късата. Абе, мани, сега ще закъсва. Тихо. Ще уби колко хи петля. До къде е изкачването? До Кумата? Ами, там не на тази сечина. Но тя е най-високата точка. Ого! Бързия влак! Така че ти си намера 6 следа. Да. Ами пак на същото място, обиколка правя. През златните, да. Хижа боярица. Значи това спускане.
Сега тясно, очевидно. Питаше с то, с криво ли пари? До Атлона? Да. Малей. До Атлона за къса. Аз ДНФ направих на до Атлона. И аз ДНФ направих на до Атлона. А до? Пребих. Остане много хорич. Сега. Изводите са дети. Как го прескочи с това си никак. Push! Push!